Днес играхме Brawl Stars като мистериозно колело ще определя какви са предизвикателствата, които ще правим днес. Като има шанс от мистериозното колело да получим 1000 джема, което струва над 100 лева, но и едновременно има шанс играта да приключи. Като ако играта приключи, видеото свършва. Като преди това, разбира се, ще пробваме от новите напитки на Queens, а именно Queens Fizzy с вкус на мента и лимон и са газирани, имат 20% сок в тях, така че нека пробваме. Добре, ако харесвате газирани напитки, сигурно са много добри. А сега, нека се мятаме напред с играта. Добре, мисля, че е време да завъртиме за първи път колелото на късмета и да видим какво ще ни се падне. Моля, нека бъде нещо хубаво. Нека видеото не свърши от начало. Така, и получаваме какво е това? Нула джема! О, не, ще... Това като означава, че сега ще играме Showdown и аз нямам право да взимам нито един power-up и трябва да спечелим игра. Това е нашето предизвикателство, така че нека се хвърляме навътре. Така, сега отново играме от супер силният акаунт, от който имаме почти 40 000 джема, което прави всичко толкова по-трудно, защото героите, с които играем, имат супер много купи. Така че даже ще си услужим живота още повече и ще изберем един от най-силните ни герои. Избирам Колет, която абсолютно за първи път ще играя, но я имаме на Hypercharge. Така че, нека видим как ще се справим. Пускаме Showdown и както разбрахме, нямам право на нито един power-up. Това не знам как ще се случи. Просто пускаме игра и се молим на късмета ми. Може би стратегията ми ще бъде да се опитваме да убиеме някой, който е на супер малко живот или просто да се крием по храсите. Оле, мале, ние срещу какви хора играем? Дори не знам кои са тези ранкове, но сигурно са нещо много, много силно. Така. Добре. Идвам насам. Този хръст ми харесва. Колкото по-далече от живота, толкова по-добре. Оп, реално с началото можем да се сбием. Този, с който играем, е някакъв много добър снайпер, май. Имам чувство, че ще бием много деймидж. Аз няма хода към срата. Защо изобщо тръгвам натам? Какво си мисля? Оу, мале, то буквално почти го убихме. Остана толкова малко. Така, моля никой да не идва. 7 човека живи. Защо играта при по-добрите върви толкова бавно? Оп. Умря. Така, добре, ние сме вече в топ 4. Искам да се пробвам да убия някой, това ще ми бъде целта. Той е с 8 джема, не мисля, че има как да го убия. Но важна е надеждата. Реално той бяга от мен, което ме кара да си мисля, че го е страх. Дано е така, защото ме е страх повече. Оп, така, оп. Айде, не успяваме да го оцелиме нито веднъж, че съм толкова слаб с снайперите. Оп. Аре, мале. Оп, оп! Мале, мале, мале! Не, не, тя се хилна на макс. Оп. Мале! Току-що убихме човек, аз не мога да повярвам, тя беше с 6 джема и останахме едно в едно на 700 купи битка. И този също няма нито един джем, който прави играта толкова по-добра. О, мале, убихме го! Буквално първо предизвикателство, първа победа с нито един power-up. Аз не мога да повярвам, това беше толкова добра игра. Добре, окей, този герой е брутален, за първи път го играя и сигурно ми става един от най-любимите герои, не мога да повярвам. Аз до сега не съм се кефил изобщо на снайпери. Мисля, че е време, направихме победа, директно с първото предизвикателство, даде ще... О, получаваме епик и разбира се, получаваме спрей, но... Мисля, че е време да въртим отново колелото, така че нека видим какво ще стане. Така, ето го и отново колелото. Нека видим какво ще ни е следващото мъчение, което ще получим на три въртя. Едно, две, три. Моля нещо хубаво, моля нещо хубаво. И... Не, тази игра ме мрази повече и повече. Буквално, това означава, че ние трябва да сме замразени от началото на играта. Мога само да стрелям и да си използваме ултимейта. Нямам право на мърдам. Това ще е по-трудно дори от сегашното ни предизвикателство, което имахме. Нека се хвърляме и да разберем какво ще стане. Чувствам сега кой герой ще е добър за такова нещо. Добре, имам чувство, че снайпер отново би било правилното решение. Така че взимаме Пайпер, доколкото знам тя от по-добрите снайпери. Имаме ли някакъв скин за нея? Нека видим. О, всъщност имаме. Коко Пайпер и Пинк Пайпер. Взимаме Коко. Така, плей, нека видим какво ще стане. Отново пускаме Soul Showdown. Нямам право да мърдам изобщо. Така че, нека видим. Оле, мога ли да взема това?
Чакай малко, има кутийка точно до мен. Надявам се просто да я щупя. Не. Не, аз дори не мога да. Не мога да странам дори. О, не. О, не. О, обаче колко демидж бием. Добре. Това ще ни помогне. Не. Ей, така. О, не, размазаха ни. Тази игра свърши толкова бързо. Добре. Трябва ни. Ще спром още веднъж. Добре, окей. Виждаме, тук ни спамва. Този ще ти вземе това. Оп. Ето толкова. Ето толкова от смъртта. Ето толкова. Аз още не мога да мърдам. Този дали ще разбере, че аз не мога да мърдам. Дали ще се пробва да ни убие. Проблема е, че който ни скочи от близко, буквално аз съм мъртъв, само защото ми е скочил. Нямам много избор. А това е Едгар, нали? Нямаме шанс. Буквално нямаме шанс. Той чака да му се заради това, за да може да скочи върху нас. Аз го виждам в очите му. Оп, някой ще дойде. Някой ще дойде. Оп, тая има човек, тая има човек. Добре, те скача да си бият един друг. О, ела насам, ела насам. Ще ти кажа здрасти. Аре, приятелю, не идвай насам. Добре. А, чакай! О, не, аз помръднах! Не, аз не знаех какво прави това! Добре, опит 3, то фатален. Отново имаме ограда до нас, което означава, че в повечето посоки дори не мога да стрелям. A few minutes later. Знам, че е в храста. Появи се. Да, мисля, че и трите опита бяха фатални. Нямаме шанс. Мисля, че приемам тежката загуба. Не мисля, че това предизвика да се е възможно. Добре, след фатално последно предизвикателство не направихме нито една победа от общо 3 игри. На всичките завършихме в 8 или 7 място. Мисля, че е време да въртим пак и моля се, искам просто сокче. Искам едно вкусно сокче, Куинс. Нека видим. О! Не, не можем да използваме ултимейт. Окей, добре. Знаете ли какво? Това е по-малко зле от сегашното предизвикателство, което имахме. Така че мисля, че се справя, нека видим какво ще стане. И не мога ли просто да си открадне едно сокче? Въпреки че не се е по-ново. Ще си помисля, ако спечелим играта, ще си взема сокче. Трябва да изберам Мелоди. Просто изгледа като интересен герой, така че предизвикателството ни беше да не използваме ултимейт. Нямам никаква идея какво прави нейния ултимейт. Надявам се да не е нещо супер силно и нека започваме. Поне този път можем да вземем пауъръпове, което ще ни направи играта поне малко по-лесна. Оле, отново има някакви супер силни. Този е. Сигурно се води. Мисля, че се водеше имортал това. Така. О, добре, Мелоди пак ми изглежда като някакъв снайпер. О, чайте малко. А, на нея мелодиите и също бият демидж. Оле, добре, окей. Това не знам как ще го играем, аз не мога да използвам ултимейта. Почти съм сигурен, че нейният ултимейт сигурно е някакъв супер добрия. Но няма значение. Нека се опитаме да открием някакви кутийки и аз да не се изтравам към средата, ако може. Кутийка, някой хубав пауъръп, ако може. Къде за слабак като мене? О, не, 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 не. Бърза игра. Просто искам да съберам малко повече пауъръпи и се надяваме, че това ще ни помогне с играта. Тъй като без ултимейт не ми звучи много готино. Оп. Не, не, нека да умирам толкова бързо. Молете се, 500 живот. Тя играта не е започвала. Ей, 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 молете се. Мелоди май не е нашия герой. Нека пробваме героят на наречен Сърч. Този герой пак го виждам за първи път. Аз не мога повярвам колко герой има в тази игра. Оу, добре, имаме още един такъв приятел с този герой. Тези тук вече изглеждат малко по-малко силни. Така, оп. Оу. Добре, аз имам чувство, че до сега буквално пикваме само снайпери. Не, това не е снайпер, но пак е от по-далечно стрелачите. Бам, добре. Един джем. Добре, имаме 4 джема, мале, от какво умирам? Добре. Моля се страна. Арена ме гоните, ако може. 8 човека живи. Аз съм със сигурност съм ви единствения човек, който може да гоните. Ако може, нали? Знам, че точно у нас пак има човек. Оп. Аре, бе. А, той се самоуби. Разбирам, да, окей. Мале, тука колко са трехарти. Добре, вижте, поне първото предизвикателство го спечелихме за сега. Вижте, време пак да завъртим. Нека видим какво ще ни даде този път. Искам нещо по-хубаво. Просто искам едно сокче. Завъртаме и какво ще получиме? Получаваме... О, колко прекрасно! О, колко хубаво! А, няма да можем да стреляме цяла игра. Добре, нека разберем кой е най-бързо бягащия герой. Добре, мисля, че избираме Едгар, това ще бъде нашия човек, на който ще се надяваме. Просто ще се крия във всеки един храст и ще се надявам да не ни намери никой. Така...
Отново, разбира се, всеки един е 10 пъти по-добър от мен. Знаете ли какво? Даже това предизвикателство е перфектното нещо, което може да ми се пада на мен. Просто нека стоя далеч от хора. Това е специалността ми, така че няма проблем. Добре, окей, вече започва отровата. Ние просто стоим надалеч, като имаше някой. Защо все още има толкова много хора, 8 човека са живи? Не. Моля се. 8 човека. О, не. Защо това е толкова трудно? Това храст ми харесва, оставам тук. 7 човека живи, айде бит се, бе. 12 seconds later. Оле, мале, виждам ги как се бият. Аре, изтърпете се, давайте. А чай, аз как печеля? Аз като не мога да се бия, надявам се някой само. Седмо място. Така, сега целта ни е, чакам да ни се зареди ултимейта на Макс. Така че ако стане нещо да мога да бягам и отиваме да се кешираме в средата на картата, защото всеки стои в края. И просто опитва да не се бие с никой. Също джемове. Не, аз някъде взема джемове. Така, тук идва някой. Оле, защо има толкова много хора, бе? Горе в лево ми харесваше повече. Така. Окей. Взехме това. Имаме един джем. Пак е нещо. Отново този храст си го взимам, тъй като в средата видях, че има хора. Така че просто надявам никой да не дойде тук. Виждам някой, посмей. Този храст не ти харесва, не! Не, моля се, нека бъдем приятели с тебе. Така, кажи ми, че в този храст няма хора. Добре, всичко е точно. Не е точно. Добре, оставам тук. 7 човека отново, искам поне топ 3. Искам веднъж да взема топ 3. Толкова много ли искам? Не бе. Не бе. Абе, те всички ме пият. Пак взехме седмо място. Няма как. Те просто всички се кишират в горните ранкове и никой не се бие. Аз няма как дори да се надявам да взема по-добра позиция. Буквално нямаме шанс. Нека им кой герой с най-малко купи. Взимаме гус на сапорт, има болни, така че това е нашия човек. Оле, ама с него някъде да бягаме. Аха, да, хело. Стреляме отдолу, няма проблеми. О, не. Този приятел там не ми харесва, спри да ме гониш. Добре. Окей. Така, ето тук е перфектното място. Вече има 3 човека живи. Аз ви казах, трябваше ни просто герой с по-малко купи. Така. Не ме гони мен. Нагоре има човек, сби се с него. Ей! Ще се скараме! О, добре. Аз буквално останах в топ 2. Окей, добре, знаете ли какво? Така и така, вече сме едно в едно, буквално няма какво остане. Няма как да го убием, ако не се... А! Той съм уби! Аз дори не стрелах и спечелихме играта! Аз нямам думи! Добре, мисля, че заслужавам сокче. Ще отвориме сокче зелена ябълка. Така, нека видим какво е късметчето ни. Ти, мой любим Куинс. Да, мой любим Куинс. Не съм пробвал сега зелената ябълка, ще разберем дали ми е любим. Доста добра, няма да лъжа. Добре, мисля, че е време пак да завъртим колелото и да видим какво ще бъде следващото предизвикателство. Просто искам 1000 джама, изглежда толкова добре, така че нека видим. Не, току-що се падна Game Over! Това означава, че видеото приключва. Аз не мога да играя повече Brawl Stars за днес. Не мога да повярвам, хора. Абонирайте се, лайквайте. Нека се опитаме да стигнем 1500 лайка, ако искате още супер готини видеа. А сега от мен, чао-чао!